Малеца. Защото той няма абонати. Аз съм 30 съба. 30 цела на колко лято имаш. Толкова. Аре, изиграй последния търн да те бия още един. Ще ми биеш една чекия. После игра аз също пък ще видя. Не, аз няма да играш на мотото. Уткин такъв. Сега ще игра срещу Славия ти профил. Боц! Аре, Дибала! Как ми спрял Дибала? Ти ме нали? Не! Спри, путки. Сега тук един педерас тук стреля с топката и ще ни пребие. А? Ще изтратят канал за псуване. Аз поне мога да си едитвам клиповете да цензурирам. Айде, Ди Мария 1-0. Имах ти мръсне. Поведохте. Дибала! Алекс, ти да си. Иди! Ти изрита, сори. Айде, иди я вземи, бе. То пък аз не крив. Защото съм готин. И снимам в момента. И аз снимам. What? Кен мина през бунучи. Аре, отиди, де. Коба. Срещу някакъв Крисо ти би играш, майко. Алекс го е страх да игра срещу големия някакъв. Да. Да, защото не мога, защото ти трябва да изиграеш матч сега. В момента го играва Путкин. Кара ти отвал. Дибала. Пау, удибал. Чули къва, отиди за топата. Никой не ми казва къв. Това е гола. Това е гола. 14 на 3. Не го стане. Какво? Да. Вате, как я пропусна Дибала тук на този Жулио Сезар. Пропускаш. Не вкарах я. Пак говори 14 нещо. На 4. Да, ама той играе за чемпионшипа, не играе така приятелско в лигата. Хайде, 5-0 Дибала. Вие снимате на Знам. Ще отговоря. Аз съм Пешо Германеца, който никой не се предава. Да фак, брат, автогол! Гледай, моля ти се, гледай. Гледай сега. Какъв гол. Чай, Назар. то си вкара автогол. Я виж, ти си вкара автогол, гледай сега. тук сега. Това не е автогол. Автогол! Не, това не се зачита като автогол. Автогол. Не се. Ах, колко... Каквато палка с Давид Луици, това е 6-0. Ще видиш в канала ми новия клип. Какъв ти е канал, бе? Юрнем България, вече гада. Вече Абонирайте се за Пешо Германеца и за неговия канал. Ти нямаш събове, които са абонирани. Ти по-скоро аз трябва да те... Дай. Колко вие като... Айде, 7-0, Перешич. Дибал вкара същия гол като Азар. Защото ти е слаб вратаря. Не бе, имам предвид това. Дибал вкара същия гол като му е Азар. Тупалката на Хамшик и това е Не, виж, 8-0. 8-0. Трябваше да имам друг път, ме препълнат путки нещо. И това е 8-0. Да видим дали Дибала с неговата тупалка. Бихте един фан. не край бати топавки. Да, бе, знам. Нали, затова съм го купил в Ник. Стига, бе, Путкин! Айде, 8-0 бих. Your championship complete! Победител в чемпионшипа! 5 на 16. Аз вкарах автогол. Пускам нов чемпионшип! Няма да го играем по чемпионшип. Ние ще играем 5 vs 5. Искам да игра с приятел. Ай, стига, човек, аз няма също кой да игра. Пускай нов 2 vs 5.
Ама, добре. А не мога, то тече лигата. Не мога мана. Ако се правите Крис, ти би бил срещу Мастер. Аз изключих Крис от ТББ, от чемпионшипа. Пуснах друг, защото ти си най-слабия. И си това. Трябва ли още един играч да включим всички? Аз не те си направя. Колко аз си правя наша лига, да знаеш. Не, добре, ще включа, де. Значи... Аре, не моля те, де. Правиш, ама не и в който Мастер. В това на Крис, ти би бил Крис от ТББ не ще правиш акаунт. т.е. лига. Добре, значи ще те махна. Аре, ще Без включа. без това върши, аз случи лигата да няма да провери. И аз случи лигата да няма да провери. Ще включа, бе. Ето, включихте. Включихте. Приятелят ми. Ето, включихте. Пак играе срещу мене. Какво това е? Ето, Виж, включихте. ли още нещо? Ами аз печелих някакъв адвенчър, който дава на цялата лига по 300 пари. И някакъв пак. Ликс токен. Да, това е такова. Където загубих миналата лига. Аре, бе, аз се включих, пак играе срещу мене. Аз ще играя срещу тебе за чемпионшипа. И пак ще те бия. Да, пука се, защото си бил някакъв слабак. Бате, аз и тебе ще бия. Аз всички мога да бия. Да. Шегувам се. Но всички от лигата мога да бия. От лигата мога. И така да виждате, аз съм Крис, тук сега сме в моят много малък акаунт. Та сега Айде, ще переш. включа от големия акаунт, в който ще... Едно на Ще се 0. опитам да сме намерили стар акаунт, който не се сигурен как беше. Но, колкото мога, ще се опитам да го направя. Ще ви... Не! След секунда. Браво, бе, Дибала! Забирай, Неймар! Какво англиче? Само 2 на 0. Само ти бе, ти. И тук... Ти да си я гониш, не ми дрене. И на мене Цар, буцар. И сега в момента чуете Коко Мастър. Кой... Да, и селени на буцаря. Ил не е буцар. И сега тук до мене има бой между Коко Мастър и Нек и КВД. Буцаря. И Коко Мастър БГ се разрева тук що. Той е буцар. Влезте му в канала. Играе в футбол, само се боци като е нормален. Мокни, бе! Сега нарочно ще псувам да ви изтръгнат и на двамата канала. аз не снимам! И аз! Педерас путки. Кой го казва? Ама Коко! Така могат да ти страйкнат канала, ако някой те докладва. За тази цел трябва да имаш абонати. За да те докладат. Някой човек трябва да те докладва. А защо ще ме докладваш, като той те изрита? Затова си Да, докладвам, защото има псовни в каналът. И аз в това ще докладвам и ти имаш. Чувал съм те. Не си. Чувал съм те. И що пък това да има канал? Гледал съм ти всичките клипове. В нито един не съм ги снимал. Да. Ти така си мислиш. И Крис е псувал, ама никой не го оставя. Аз ще му знам канала на него. И какъв красив гол само на Ди Мария. Гледай какъв гол му вкарах. То вратарят му не мръдна. Дей. Значи, ето така. И бам, гледай, скобата. Какъв гол му вкара. То всичко на Алекс му е гриченч. Няма нещо, което да не му е гриченч срещу слабак.com. Дибала 6 на 0. Братка, ще кара само 6 гола. Аз мога и повече, Не ми вкара. ако искам. Аре, Дибала сега с топката.
7-0. На мене всеки изстрел ми е гол с Дибала. Дибала никой не може да го спре. Сега подане към Неймар. Неймар! 8-0. Искате ли да червеното после? Добре. Добре, само да свърша клипа. Свърши му хуя. Да го нямаш. Това път, ако топката излезна... 8-0. Я вижте как се показва. 8-0 и Я за виж малко. как се показва. А не се... Не го видя. За малко! Алекс, ей, остави го поне за ние. Да си играта. Алекс, виж ей! Вау! И какво спасение за пореден път от Джулио Сезар. Вратарят. И... Аре, сега Неймар с топката. Ще бие далеча топалка. Перешич, Греда, Дибала. Гол вече 9-0. След топалката на Неймар, която имаше рикошет. След това Перешич бие една топалка. Греда. Най-накрая Дибала вкарва 9-0 и това е край на първия търнов за чемпионшипа. Сега ще изигра и втория търнов и ще приключим за днес. Ще го смачкам за втори Си път. правя така кръчета. Ще смачкам ли КВД? КВД си! И за малко! Дибала! Дибала с топката подава към Неймар. Неймар с изстрел! Жулио Сезар спасява! Кръчета могат да се правят по всякакъв. Не, има един вид кръчета, които са... Има с тупкане крачета и без тупкане крачета. И нали можеш да се дигаш нагоре колкото си искаш, топка стига да не тупка по земята. Да, но може и да тупка. Не е казано без да тупка и какъв пропуск сега на Ди Мария. Кръчетата... Дани Кабалеос. Да ви покажа Дибала. кръчетата за начинание. Абе! Сам ти си Коко! Как да направя чипшоп? Чипа шутде. Така прехвърля вратаря. Как да го направя? Сетих, видях как да направя чипшоп. Чипшоп. Значи натискам шута и го пузвам нагоре. Ето. Ле, аз го направих. Сега вкарах на Жулио Сезар така. Как бе? С Как го чипшоп. копваш? С шута и нагоре. Е, така, гледай. Гледай. Нагоре. Е, бах тякото. Айде, 13-0. Това е капитан на сянката ли? Айде, сега Дани Кабалеос. Тупалка! И какъв гол! 14-0. И съм на финал. Откъдето се падна? Откъдето се падна Жулио Сезар? Това е на Крис. Да, От питам го. стартър пакета. Стартър. Не, от стартър. От Уелком пакета, че се падна. Не ми се падна това. Падна му се това за един Зара там. Да, за един Азара. Така хора тук сме в големия, така му сега. В малки. Включим. Общия канал, който е на КВД и на Коко Мастер БГ. Една секундичка, хора. Ако може да не го таковаш. Седно, путка за спава, путка за спава, путка за спава, ти снимаш ли? Путка за спава, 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 путка за спава. Патка ти да Аз ти е. съм пазнал типа. Путка за спава, путка за спава, путка за спава. Още трябва да спирам клипа след една минута, защо само максимум 15 минути. Ами на мене не ми е, защото аз имам голям канал. Това нали го знаеш? Бум, бич. Hello, bitches. I'm push your doopy. I'm push your poopy. Путка за спава, путка за спава, путка. Мълчи, бе. Путка за спава. Мълчи, бе. Бого, викай путка за спава. Путка за спава. Не, бе, мълчи, бе. Аз ще мана тази част, просто. Ти не можеш да едитваш. Мога. И с коя програма? С путка за спава. Какво спасение? Видя, значи за малко си вкараш автогол. Значи стрелям гредата, удра се в главата на Жулио изобщо Сезар не и ми втора пука. греда. И край на матча.
Такава да сповеждане на... 15 на Алекс, 0. ако иска да се изправи Водя. срещу големия ми акаунт, Добре. Да ти го ида. виж ми го. На компютъра, айде. Дойдеш, аз ще видиш видео. 15 на 0. Що никой не си го показва? Ти си ми казал да ти го покажа. Аз ти кажа, утре ще кажа, защото нали утре Няма да може. Единствените, които са си изиграли всичките игри сме аз и Коко Мастър. Тази седмица купа в нас. Как е в нас? Почивка. Ами една година без спирателна работа не е ли добре една? Сега ще купа Роберто Фермино. Ами то сега ще го купа. Фермино. За хуйте знаете ли, че в фифата тоя Фермино бати картата. What? Ибрахимович ми беше на врата, what? Какво ме Ибрахимов ще върта, бе? Информката му е много яка. Да. И аз. Не! Ибрахимович Ето мисля, че го. му е на врата. Ето го. Роберто Фермино. Той е много добър. И сега влизам в Майтима. Махам този слабак и пускам Фермино. 8-4 ми се вдигна атака. Зиро Имобиле е по-добър от Дибал. Да, ма не вдига нищо. Спал. Дига ти е Не, старто и отбор не ми го вдига. Я, И на едно ми се иска тази информа. я ти проверя коя карта. Коя Чакай. карта искам да си. Сега ще игра лайф евента, това да събера още 6 такива и си взема промес или да игра евента. Промес ще си взема. Промес. Ей, не успя. Може ли промедим? Ако не псуваш. И вие дез викахте 15 минути и ми спира клипа. Мога и повече. Не, просто няма да ти го приеме, за да се качи. На мен ще ми приемеш. Аз веднъж съм качал клип, който е 40 няколко минути и го изтрих. Защото не можеш да го качиш, нали? Не, можех. Ама ти изписваше грешка, нали? Айде му пуснем филма, страшен филм, в последната част. Да. Не! Хаванович е Седем. на врата. Кой е Хаванович? Ханданович, вратарят на Интер. Колко за работа? 8-3 май, ама ефтин. Доста ефтин. Колко да стоиш ти? Те не знам. Виж маркета. Облак е по-ефтин. Облак 8-8 е по-ефтин от него. Да бе! Облак е много ефтин 8-8. Ония новите. Комюнитите. Защото всеки вече има почти облак от това. На мен ми се падна и Бора. И Борба де. Пак го каза и Борба. Че то така се казва. Как си Бора? И Бора е. Еми вие ми казвате, аз като казах и Бора, вие ми казвате и Борба, като кажа и Борба, викате и Бора. Ти казваше преди Борба. И сега Парите също. ми паднаха. Колко пари имаш, колко? Лев. Аз имам. Аз нямам. А тогава защо ще ходиш с мен до червоното? Ще видиш. После. За да ти вземат парите. Градец! Аллаху Акбар! Шегувам се, бе. Няма. Айде ходим сега на червеното. Ей, сега само да свърша това евента. На сантиметър му беше от слънцето. Слънце, моля те! Слънце! С Крис, докато не изгледаме всички страсти на страшен филм, няма да се приеме. Той е толкова страшен. И дай сега да Направо отворим няма пакетите. можем да се спим. Ще се чудим, че някой клон ще ни хване под леглото и ние после ще ни Аз изпитаме. нямам под леглото. И аз нямам нищо под леглото. Айде, сега ако ми се падне едно, взимам 100. Взимам 100 и плюс това. Айде, планове. Рашан, Ами си за малко. тука. Ери, тука. Айде! Това ли да взема? Да. Чакай, я да видя, мога ли да изпълня евента? Защо не ми се... Първо трябва да го вземеш. Значи ти го взимаш и изпълняваш евента? Да. Моля, да цепа на двама може. Брат ми си. Супер! Значи сега ще взема крилото, да ми се падне после с молов. Колко струва това?
Я видя дали се Промес! продава, не се продава. Не се Апдейти продава. Стива. Ще го вдейтна после. Ама той Е, трябва... тук сега ще ми се падне това. Димария ще махне. И ще продам Димария. Е, Тя вече може да играш. Ти Мария колко Уа! Дембеле. Дембеле е много добре. Я, сега мога, сега ще, ако ми се падне някой друг. Сега ще играя руски евент. Аз забравих колко елексира. Сука я блед. Бати лесното е това. Това просто ти податив, ти трябва да вкараш. Да, и то с дибала много лесно. Бато факт. Всеки изстрел ми е гол с дибала. Ама облак защо? Бате, то много слаб Крис вратар. може да го е куиксел на облак. Чакай! Не! Петров. Крис Някакъв може да Петров. е куиксел на облак. Така Така че. не съм го. В смисъл за много малко пари да си го такова, да си го продал. Без... Айде! Yes! Бич! Защото Get няма out the следи way. да си сложил облак да се продава. Няма такова нещо. Get out the way! Get out the way! Сега какво ще ми се падне? Но ти не си го сложил, ти изобщо не си такова облак. Нали провери? Май, аз съм 9 сиен! Айде! Не, май беше ръба. Айде! Я го видим. Я да видим. Май тим. Димария. Да сменям. Промес, виж го, колко е по-добър от Димарика. Бате, какъв беше? О, то си е! И хора се маха веднага. 8-9 си, бате, 9-9 пейс! Ха-ха! Бати ти има, брат. Карвай си го титуляр на място да станеш. 8-8! Я да видя... Ха-ха! Я играй пак, Иванка, играй! На ден може да ти дава на всеки ден може да ти дава такъв играч. Да! Мога другите двама да ги събера! И може да вземеш някакъв стопът по-добре. Мога да взема 9-0 Смолов и 8-9 ЦБ Кристо. Това са станалите. Айде, само нашите! И на той ще приключим клипа. Бабай!